аудио сета, който тествам в момента, е Zoom H1N с външен микрофон, брошка, който в момента тествам. Честно казано, съмнявам се, че ще мога да произведа добро аудио при този външен шум, шума от самия мотор, който е доста сериозен, и вятъра, който се получава при по-висока скорост. Гледай тук какви сгради са построили. Сега пак ще отида там, където се въртях преди около час. И, всъщност, да, около час. Тук тая врата почти се е затворила. Ще отида отново там, за да направя отново опит да влогвам. Сега от тук се минаваше и беше готино, обаче са паднали дървета и вече е непроходимо, за съжаление. Тя и гората тук е гъста и не съм сигурен дали ще мога да се промъкна от тук някъде. Ето тук има някакъв проход евентуален, ама тегавичко, по-добре да не го опитвам сега. Сега карам бавно тук, защото има лепкава кал. Това е вследствие на разширяването на пътя, което са правили с някакви багери и инфадроми. И съответно са бутнали оттъпкания слой, твърдия слой пръс. И сега пътя е мек и се разкалва много лесно, което е доста неприятно, грозно. От една страна, от друга страна цапа, хвърля, кал, кюфтета. Ама няма начин, сега това е положението, това вероятно е частен имот, който те пичуват от киноцентъра си, управляват и стопанисват както намерят за добре, макар че не е много сигурно дали е тяхно. Тук те от манастира са заградили, направили се заграждения, които са доста грозни, и са наредили табели, защото най-вероятно това е тяхна собственост. А тук пак ще дойда да прочета, да, Драголевски манастир, собственост на манастир Успение Богородично, благословен него светещ Софийския митрополит и българския патриарх, плюс неофит на това място. Какъв е то плюс? Ще се изгради православен лагер за деца, храм и дом за стари хора, благодарение на всички добри християни, които биха съдействали за това благоугодно дело. Божието благословение ще бъде над вас и над вашите домове. За контакти. Ха, тук ще строят. Интересно как се разберат с киноцентъра. Няма да видим. Тук какво пише? Същото. Частна собственост. Видео наблюдение. Да шибна в някоя дърво тук. Няма се шибна. Е да проверим това. Записва ли или пак маймунджулъци? Да, сега би трябвало да записва. Въпросният холд помага. И това практически ми пази диктофона да не бъде натиснато по погрешка някое копче и да преяви работата, както се случи по-рано. Прибираме тук това в джоба. Я да видим в огледалото дали как стои то кабел, бе, добре. Така, сега ще се разходим до старата колиба на баба ти, Злата, от сериалчето Скъпи наследници. Тук някакви дървета завлякох. Ето я, тук е баба Злата. Има дърва, което се чудих по-рано, защо има тук дърва за огрев, като няма кюмбе. А всъщност тук има лук и кюнец. Ама кюмбе не видях вътре, това е колиба за пес. А тук този камък е остър и неприятен, дано не ме закачи. Не ме закачи. Така, тук е било кюмбето.
Мая, тук ще мине. Не знам дали ще мога да взема завоя, не. Ще трябва, включваме задня. Тук се сложи ли? Луче. Покрива е от ламарина. А тук ще мине ли? Минах. А, така. И от тук минах. Няма да видим сега тук. И така ще се спусна. Ходих ли до оня? И до къщата. Не, чакай да видим. А, записва бе. Айде ще отида пак до тая къща. Макар че не ми се ходи много с тази кал тук, ама... Ще извремче да видя какво се случва. Камън да тестваме при такава бръмчене. Имаме ли запис? Или по-скоро звук в записа? Или още по-правилно да се каже, дали се чува гласа? То иначе звук имаме. И то доста силен. Но е паразитен звук. Аз ще слезна долу до мястото, където беше така наречения спортен център на ония келеши. Тук сега през тази кал няма да минавам. Е, така ще заобиколя. Покрай буточето. И мощчето. Мисля, че не. Тук беше лагера, какви лагерни огън. Спортният център беше тук. И това беше пред... Това може би е тук беше позициониране, не знам. И така. Време е да се прибираме и да направиме съответните монтажи или въобще да прослушам записите, за да видя за какво иде реч и какво съм направил. Айде пак през гнусната кал. Еми, това е положението. Кал. Камерата сега ще записва. Надявам се и, че диктофона записва. Защото в началото не ми се получиха нещата. Нищо да е. Тук ще нахвърляме кал. На богато. Ама това е положението. От утре започват дъждове. После надявам, че времето ще застудее и ще паднат температури минус 5, минус 10, което ще доведе до замръзване тук на тая гнусна кал и въобще на калта из Витоша и Люлин и Плана и Рила и всичките планини, за да може да излезнем. Да, Стара планина забравих, на мен там ми е целта, най-вероятно, или по-скоро ще положа усилия, колко е вероятно, не знам, но ще положа усилия да организирам една разходка в събота в Стара планина. Ще тръгнем от Бухово и ще се опитаме да се качим на хижа Мургаш, за да хапнем и пинем. И да хапнем хижарски боб и да пием по една домашна ракийка. Защото ресторантите очевидно и кръчмите най-вече, защото мен това ме касае селските кръчми, няма да ги отварят скоро, ако изобщо ги отворят някога. И ще се наложи да ползваме хижите, защото слава богу поне хижите не са затворени. И те са единствената ни възможност да излезем, да се поразходим и да седнем, нали, да се стоплим, да хапнем и да я пинем по нещо за настроение и за загряване, разбира се. Така че хижите са нашето спасение. Сега се прибирам